момента ще ви покажа комбинирано упражнение. Повтарям, комбинирано упражнение. Имитирана стрелба. Стрелба контейнер. Имитирана стрелба на летящ дивич. Това представлява контейнер. Ето, вижте го. Увеличете на моя телефон. Това ще бъде изстреляно. То носи миризма на дивич. Ето, ще сложа миризма от пътпъдък и яревица. Това са тирадки като заряд за пистолета, апортировъчния пистолет. Изваждаме пистолет, който представлява дърво с една тръбичка. Стой. Ето, зареждам го. Вятъра идва от там. В 14 секунди продължава горивния процес на пилата, докато избухне. Затова трябва да се работи бързо, акуратно, точно. Ето как поставам. Ето. Пистолета. Наблюдавате, че кучетата стоят неподвижно. По време на изстрел, значи, затова пак повтарям, показвам комбинирано упражнение. Оставане на място, поведение на кучето по време на изстрел, атакуване на кучето в посока на дивича с свирка или с ръка и след това донасяне. За сега тук използвам стадното чувство. Ще забележите. Ето. Не бързам да го взема. Предмет остава в устата на кучето. Дръж здраво. Командата е дръж здраво. Пусни. Браво. Спокойно. Повтарям. Стой. Легни. Трябва да почиста. Ето, специален шампун почиства.
Подкрепям. Вятърът е страничен. Браво. В определен момент вятърът започва да сменя посоката и затова аз се опътвам към предмета, обаче не точно към него, а заобикалям, за да мина надветрено и по този начин прибавям кучетата към този периметър около предмета, за да могат да засечат миризмата на дивича и ги оставам те сами да го вземат. И след това тичешком се отправям към местото на стрелбата и го получавам.